Ба, тук на тия апарати изобщо на кола не се вижда. Маграм. Все едно караш в... прецениш колко. Не, изобщо. Не мога прецениш колко тръгне. Трябва отстрани някъде така и го снимаш нагоре. Сгази ни, бе! Окади гората, Че го има и другия състезател. Че го има и другия състезател. Ларчето. Хари, бе! Ларчето. Не давай, вика, мога газ, че дойдат горските, вика, с този такто и смисъл, че режем дръва. Да. Те гъската го няма да я, миналата седмица дожда. Кой е това? Петко от Кнежа. Да, той идва, да. Ето вчера ми се обождава ходим на Кнежа, караме на пистата, ама аз не ми се сходиш. Не ми звъня от това по-голема. Транспорта ни е там, вика на кебабчета, на това, това. И аз съм от Кнежа и лаза. Кажи ме тук, брат. Браво, бе, той изкопа Балкана, гледай го.